Здравейте, казвам се Мирела и съм треньор по таеквондо и функционални тренировки. Целта ми е повече хора да разберат, че никога не е късно да започнеш да спортуваш и да промениш начина си на живот. Мотивацията може да започне от няколко думи, но промяната идва, когато стъпите в залата. Началото със сигурност ще бъде трудно, но най-важното е да започнете. Нека първо да разясним какво са функционалните тренировки. Те представляват разнообразие от упражнения с помощта на медицински топки, както и еластици, дъмбели, степери и много други пособия. Също така упражненията могат да бъдат и с собствено тегло, без да бъде включено нищо друго. Разбира се, могат да бъдат включени и различни препятствия, конуси, стълбички, които подпомагат за бързината и издръжливостта. Всичко това ще го комбинираме с бойното изкуство таеквондо, което от своя страна ще ви научи на повече дисциплина. Също така ще подобрите баланса, координацията и гъвкавостта си. Ако по някакъв начин съм грабнала вашето внимание и имате интерес към нашите тренировки, можете да се свържете с нас на посочения телефон, Facebook страницата ни или пък налично в нашата зала в град Кюстендил на стадион Осогово. Заповядайте!